Здравейте, приятели! Сега ще ви представя нашето уникално приключение до сърцето на Италия, а именно Рим. След дълго очакване, най-накрая успяхме да се организираме и потеглихме заедно с слънчицето ми Ана и съпругата ми Вера заедно към Рим. Виждате, тръгнахме с метрото до летище София и оттам с самолет на Ryanair успяхме да стигнем след 3 часа забавяне на полета до Рим, летище Чампино, и така започна нашето приключение. Пристигнахме около 9 часа вечерта, но това не попречи да продължим разходката си още в първия ден, като започнахме от сърцето на римската магия, а именно фонтана ди Треви, там където водата се стича от барокова сцена, изпълнена с скулптури и морски символи. Тук е и онази легенда, че хвърляш ли монета през лявото рамо, обещаваш се, че някой ден ще се върнеш. Място, където желанието, шумът на водата и лицата на минувачите създават неповторима емоция. Разположен е на малък площад и е вграден в двореца Поли. Името му е Треви, защото свързва 3 улици. Той е построен през 1762 година от Никола Салви. Скулптурите във фонтана са на Пиетро Брачи. В центъра на фонтана е фигурата на бог Нептун, бога на океана. От двете му страни има по една женска фигура, алегории на изобилието и здравето. Разбира се, успяхме да направим една италианска вечер, където похапнахме вкусна пица, паста и лазания, разбира се, с едно просеко. На втория ден се отправяме към Ватикана, малката държава в сърцето на града. Разбира се, трябваше да разгледаме площад Свети Петър, който е проектиран от Бернини. Базиликата Свети Петър също така, но за всичко това трябваше да минем през метрото, където успяхме да се потопим в страхотната атмосфера от италианското метро. От площад Испания, метростанция, се придвижихме до Ватикана, като наистина усетихме това настроението в хората, които пътуват за работа. Гледаха ни интересно, ние бяхме доста екстравагантни, но да, виждате от спирка Фламино до спирка Отавиано са горе-долу 4-5 спирки, като през цялото време се любовахме на клетките. Тук вече сме по пътя за Ватикана, където наистина от всяка една сграда лъха история. Видяхме и магазина на футболен клуб Рома и така успяхме да стигнем до предверието на Ватикана. Площта на Ватикана е около 49 хектара, а населението 882 жители към 2024 година. Разположена е на Ватиканския хълм в западната част на Рим, столицата на Италия, и е изцяло заобиколена от града. Проектирана от Донато Браманте, Микеланджело, Карло Мадерно и Джовани Бернини, Свети Петър е най-известният паметник на ренесансовата архитектура и до днешни дни остава най-голямата църква в света по своите площи и обем. Въпреки че не е главна църква на Римо-католическата църква, нито катедрала на епископа на Рим, Свети Петър е едно от основните свещени места на католицизма. Според католическата традиция, в църквата е погребан Свети Петър, един от 12-те апостоли на Исус Христос, смятан от католиците за пръв епископ или пръв папа на Рим. И също така се смята, че гробът на Свети Петър е разположен точно под олтара. По тази причина много римски папи още от ранно християнската епоха също са погребани в базиликата Свети Петър. Християнската църква на същото място съществува от 4 век, а строителството на съвременната сграда започва на 18 април 1506 година и е завършено на 18 ноември 1626 година. Височината на самата фазада, построена от архитекта Модерно, е 45 метра, ширината е 115 метра. Тя е овенчана с грамадни статуи на Христос, на Йоан Кръстител и на 11 апостоли без апостол Петър.
На входа срещу портала се намира и прочутата мозайка на Джото от края на 13 век, а именно Навичела. В първата капела отдясно се намираше дяволът на Микеланджело, Пиета, създадена от него на 25 години. До нея се пази великолепно дървено разпятие от края на 13 на началото на 14 век, приписвано на Пиетро Кавалини. Много интересен факт е, че тук има 5 големи бронзови врати, които водят към основната църква. Първата вляво е вратата на смъртта. Нарича се така, защото през нея преминават погребалните процеси, изобразени със смъртта на Исус Христос, на Дева Мария, на първия папа, на папа Йоан 23, на първия светец. Втората врата е вратата на доброто и злото. Панелът в дясно изобразява доброто, а този в ляво злото. Третата врата е на Филарет, по името на Твореца. Тя е от стопен бронз, от оригиналната бронзова врата на Свети Петър, която е правена около 1450 година и се счита за първата ренесансова творба в Рим. Отваря се само при специални поводи. Изобразени са Исус Христос и Дева Мария, най-отгоре Свети Петър и Свети Павел по средата, а отдолу мъченически починалите светци. Петър провесен с главата надолу, а Павел обезглавен. Разбира се, не стана време за обяд. Преди да ви кажа за какво беше четвъртата врата, както винаги похапнахме типично италиански ястия. Четвъртата врата е тайнствената врата. Тя е отворена врата, през която се влиза. Изобразени са 7-те тайнства. Крайната дясна врата е така наречената Порта Санта. Тя се отваря само на кръгли годишнини, на Коледа на всеки 25 години. Папата почуква 3 пъти по нея със сребърно чукче и вратата се отваря. На Коледа през 2000 година папа Йоан Павел II я отвори, а на Коледа на 2001 година я затвори. За да чака отново да минат 25 години, тя да бъде отворена на Коледа точно тази година през 2025. Но, нека да се подпи малко в атмосферата по улиците на Рим. Улиците в центъра вибрират с енергия, туристи, улични музиканти, кафенета с маси навън и мирис на прясно кафе. Лятото носи аромата на прясно изпечено тесто, пицариите и на лимончело, разбира се. Лимонади и домашно лимончело, където често предлага сладка нотка след тежка храна. Август в Рим е топъл, ежедневни температури са типично високи, между 28 и 35 градуса, с по-хладни вечери. Хубаво е да носите със себе си леко облекло и много вода. Има много места, на които може да си напълните безплатно вода, която е питейна, така че за вода няма да харчите парички. Но, тъй като 2025 година е юбилейна година, това означава, че идват повече поклонници, има специални служби и допълнителни събития в Ватикана и папските базилики. Към площад на Вона. До там имаме около 17 минути още. Времето е много добре, 37-8 градуса. Улиците на Рим са като живи музеи под открито небе. Кълдеремените алеи водят между високи сгради с пастелни фасади, балкони украсени с цветя и древни архитектурни детайли, които напомнят за хилядолетната история на града. Малки площадчета се редуват с тесни улички, където кафенета и магазини предлагат аромат на прясно кафе, прясно изпечен хляб и джелато, разбира се.
По улиците често ще видите улични артисти, музиканти и художници, които създават оживление и цветна атмосфера. Докато вървиш пеша, пак усетиш как различните епохи се преплитат. Древни руини и яки се съчетават с бароковите църкви, модерни витрини и малки бутици. В района край Колизеума ще видите разпръснати оцелели фрагменти от статуи, останки от форуми и колони, както и гробници или монументи, които напомнят за различните епохи – републиканската, императорската и по-късни периоди. Тези пластове правят разходката почти археологическа. Всяка пукнатина в камъка има история. Колизеума е най-големия амфитеатър на античността. Начинът, по който стените му сочат към небето, напомня за мащаба на Римската империя. Построен през първи век преди новата ера, по времето на династията на Веспасиан и Тит, той е мястото, на което гладиаторски борби, публични спектакли и императорска пропаганда. Днес усещането вътре при преминаване през тунели и гледане към арената от терасите е силно същевременно тъжно. Останките напомнят за човешки истории, които са се случили тук. Околностите, Римския форум и Палатинския хълм са пълни с арки, колони, руини на храмове и стъпки, дават контекст на римския живот от древността. От публични площади до гробници и статуи, разпръснати и спаркан археологическия резерват. С капацитет да побере 70 000 зрители, Колизеят е използван за гладиаторски борби, както и за други зрелища, като имитации на морски битки, лов на животни, екзекуции, възстановки на битки и драми с митологични сюжети. През ранното средновековие сградата престава да се използва за представления, а по-късно служни за различни нужди, жилища, работилници, седалище и религиозен орден, укрепление, кариера и християнски храм. Вечерта, след като посетихме Колизеума в Рим, тръгнахме без посока и случайно попаднахме край Колизеума отново. Между старинни руини в мека светлина на прожекторите, цигулар беше събрал огромна тълпа. Звукът на струните се развиваше като шепот от миналото, а мелодиите бяха толкова романтични, че времето сякаш спря. Стотици хора стояха мълчаливо, вперели поглед към древните камъни и слушаха музика, която свързваше векове и сърца. Колизеумът блестеше като декор на вечна история, а вечерта се превърна в спомен, който ще остане за винаги. Магията на Рим, музика и романтика от звездите. Здравейте, приятели! Включваме се на живо от ден 3 в Италия, в Рим. Следващия ден успяхме да запустим набързо, след което закачихме на градския транспорт и посетихме един големите молове в Рим, Мол Максимо, след което отново настана време за посещение на известните места в Рим и така стигаме до Пантеона,
След магията на вечерта край Колизеума стигнахме до Пантеона, един от най-добре запазените паметници на античността в Рим, построен през 27 година преди новата ера и реконструиран по времето на император Хадриан около 118-125 година. Той е храм, посветен на всички богове. Най-впечатляващата му особеност е огромният купол в централно око, през което навлиза светлината и създава усещане, че пространството вътре е почти безгранично. Стените и колоните са изпълнени с мрамор и декорации, а интериорът приютява гробници на велики личности като художника Рафаел. Пантеонът не е само архитектурен шедьовър, но и място, където минало и настояще се срещат. Туристи и местни жители минават през хода, запазвайки уважение към хилядолетната история. Успяхме да се организираме и страхотна вечеря буквално пред Пантеона, където похапнахме типичните италиански ястия. Като пица, Здравейте, ньоки приятели! В момента плащаме. салата капрезе, разбира се. Взех си на мен и на братовчетките ми химикалки, които докато пишеш светят тук отгоре. И да, само това си взех, защото тук нещата наистина са много скъпи. И иначе щяхме да си вземе още неща. И да. В последния ни ден в Рим стигнахме до малък детски магазин в самото сърце на града. Едно уютно място, пълно с играчки, книги и забавни подаръци. Светлините вътре бяха меки, а цветните играчки събираха погледите на всички деца. Там всичко изглеждаше като малък свят, специално създаден за тях. И не само за тях. С внимание към детайла и с усмивки, които създаваха истинска радост. Докато разглеждахме, усетихме отново духа на Рим. Не само древните руини и големите площади, но и малките моменти на щастие, смехът на децата, нежността на персонала и топлата атмосфера на това уютно кътче. Това беше идеален завършък на нашата римска приказка, място, където всеки може да открие малко магия. Купихме няколко малки подаръци за децата, спомени, които да ги върнат към магията на Рим. Тъй като имахме още няколко часа преди полета към София, но остана време да разгледаме един от най-красивите паркове в Рим, а именно парк Боргезе. Той е един от най-красивите и големи обществени паркове в Рим, разположен на хълма Пинчо, близо до площад Пияца де Попово и Испанските стълби. Той е истински зелен оазис в сърцето на града, място, където шумът и суетата на центъра изчезват, заменени от спокойствие, алеи сред вековни дървета и зелени градини.
В парк Боргезе може да се разходите по дълги пътеки, да наемете велосипед или лодка, или просто да се насладите на сенките и свежия въздух. Там се намира и известната галерия Боргезе, дом на произведенията на Бернини, Караваджо и Тициан, съхраняваща шедьоври на скулптурата и живописта. Паркът е изпълнен с фонтани, скулптури и малки павирани площади, които предлагат спокойствие и възможност за кратка почивка сред природата. Мястото е идеално за семейни разходки, романтични моменти или просто за миг далеч от градския хаос. В заключение мога да кажа само следното, че Рим е повече от музеи и паметници. Това е град, който диша през улиците си, звукът на водата при фонтан ди Треви, тишината и величието на Свети Петър, старите камъни на Колизеума, деликатната сладост на джелато или лимончелото и зелената на Боргезе. Всяка разходка тук е пласт от история, вкус и смисъл. Когато монетата падне във фонтана, пожелаваме си не само да се върнем, а да донесем със себе си още по-богати спомени. До скоро, Рим! Ще дойдем отново.